Митко, я кажете по-добре, тази година ще ходим ли в Бяла и какво ще правим? В Бяла Ще копаме. в Бяла трябва да отидем още март месец. Така. И искам пълно съдействие Да. този път да оправим тая градина малко. Трябва много дървета да се изрежат, много да се хвърлят, много. Как ще режем дървета? Като стана Само не е онова изсъхнало, дето аз вися на него. Изсъхналото трябва Бе, да... то не е изсъхнало, бе. Даде бъдеме тази година. Как ще изсъхне? Не. Ти що искаш на пешо да се преща? Да. Аз със съхналото ни давам толкова хубаво. Изсъхналата кайсията е изсъхнала. Да, тя е горе, изсъхнала, верно. Да. Горе там въгъл. И тия дървета край оградата там, които са Тя люлици там, люлюка. Да. И какво ти е направил люлюка? Ами много е висок, много трябва да се изчисти. Има там горе едни трънки, едни глогинки. Какво? Много не. Това да И ти ли приказваш? иди направи един опит на вашата градина и сетне ще извикам на моята на другата градина, голямата. Добре. Ама той, Защото там има за една седмица работа. Павел също трябва да се включи. Трябва. Павел ще кърти изсъхналата кайсия. Павел трябва да ми даде оно и... Клеш. А? Резачката електрическа. Да. Добре. Кое е? Така. Да отречем ябълките. За мен някой пита ли? И аз имам така. А? Да. Кой мисля? Така. Мен ме няма. Тази година в Бяла. Без мен сте. Що? Защото на 9 май успях да се запиша и отивам... Ден победа. Да. На 9 май, Ден Победы, и в болница Света Марина. Не, Света Елена. Кой ще песа? Буду там с Весела. Браво. Чудесно. Има то за Добре. 10 дена, нали? Да.